Здравейте, пичове, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играем Garry's Mod Pedobear и Алеша ще бъде нашият Pedobear. Освен това има още едно меченце някъде, не го видях, но няма значение. Картата е у нас и голямата, където много трудно успяват да ме хванат. А, да чукнем на дърво, дано днес не ме хващат. Така, перотото се на свобода. Сега е време да се пазим от Titan Lord-а и Алешата. Така, като за начало ще се кача горе по тръбите, да видим как ще тръгне играта. То да ми тръгне, пък другото не е важно. Така, както виждате има доста хора. Човек да не повярва, понеже и доста късно вечерта. Не очаквах да има толкова хора. То през деня няма толкова. Вау. Така, знаете, тук го стоя, просто няма шанс да ме хване, но аз пък затова няма да седя. Така, да видим, гасна там. Оле, шит. Паднах при маника. О, мечо, мечо пух. Къде ти е деца, бе? Прасенце. Така, чай, трябва да има става вода, че тя е много гадна. Да не се прецакам само, момент. Суша. Чак там ли има? Леле. Да побързам. Копи, айто умря. Стикс. Не ме виждаш. Не ме виждаш. Ти си сляпа мечка. Добре. Не ме видя. Не знай, но как. Минах точно пред погледа й. Айде, качи са. Качи са. Пъва са. Пъва са. Не иска. Добре, горе съм. Така. О, нека таунтна, за още бонус 5 точки. Ах, тук не мога да скача нещо. Защо съм с толкова леви ръце? Една не ми е достатъчна. Добре. Здрасти, ела тук, ела. Ще пазя, бе, стой тук. Малите са умрели само 4 човека. 5, айде. 5 човека само са умрели. И тия тука, оф, и тия са били. Еми 6. Толкова малко. Леле, мале. Ма то наистина, тази карта е много трудна. Тя е като она розовата, дето с барбитата. Хей! Мога ли да изляза тук, плиз? А така, се заме, отвори се. Хайде, Shadow. Аре, де? О, боже. Не иска да ми се смени езика. Така. Много ме рази, когато стане така. О, ти във въздуха ли си? А, не. Мале, изглеждаше все едно летиш. Изрод такъв. Карат ми тук да се занимавам с простоти. Защо изобщо ми пишеш? Откъде ме познаваш? Къв си ти? Ти пичове се опитват да научат всичко за мен. Аз не мога да скача. Уууу, баба Меца идва, иска да ме папа, ама ще яде, да не говоря какво. Хе-хе-хе-хе-хе. Здрасти, тайтанче. Момиченце, бягай. Бягай. Бягай, ако искаш да живееш. О, паднах. Fuck it. Fuck. А, отказа се от мен. Ха-ха. Бавна мечка такава. Тук моля иска, че мога. Няма шанс да ме хванеш, имаш още 24 секунди. Тиро, като дойдеш, то ще изсъхне онова, дето нямаш. Добре, логика. Оу, 8 човека са умряли. Който вък е умрял, бе? Това са били афакътън нещо. На тая карта аз не виждам как мога да умреш. 5, 4, 3. Али, е, тука са умрелите. Добре, сега да, но аз съм Педо. Охо, Педо, здрасти. Даде ми 5 точки. Пълъса, искам да бъда Педо. Пълъса. Моля ви се. Искам да бъда. Не. Не съм. Някакви пичове, дето аз не ги знам какви съм. Amazing Physics Dude и Jeff. Нещо си там. 8-7. Дори няма да спринтирам. Ще си ходя като най-големият тъглайфър. Бавно и славно. Ще си развявам байрака. Така.
Понеже ми е ясно на къде ще тръгне перлото първо, ще отида на там. Поне предполагам, че той ще тръгне горе по парзалката. Ноп! Вижте го! Гоня! О, дай! Пожелавам му късмет. Мале, ще бъде много забавно, ако... О-о-о... А ню педо бер. Мъса Боров. Добре. Това пича е лев на играта. Отказал се! Как мога да се откажеш точно когато си педобер? Когато ти е най-вкусно да ги изяждаш. Ау! Така. И все още никой не е умрял май. Поне да съм забелязал. Добре. Интересно. Така. О, ето го! Плува! Той плува! Давай, рибке! Дай, раздай се! Давай, давай, ще я спипаш! Ще я спипаш! Ах, спара я! Добре бе, педо! Добро си! Чай да те таунтна! Давай, 5 точки! Колко точки събрах? 1300! Абе, то могло тук да се качва! Абе, защо? Защо не ми казахте? What the fuck? Не знах, че там има тръба! Че, мен като ме спипат, ще ми стане хубаво! Мале! Гледайте ги само как се гонят! Не ми дава да таунтвам сега. Аз си правя бавки. Накрая ще ти направя много хубава бавка. Така, ей! Дем! Защо бе? Оф! Така. Абе, назад на полето май. Добре. 8 човека май са умряли. О, станаха повече. Пак. Таунтвам. По 20 точки на няколко си минути там. Ми, става! Ей, най-накрая го направих. Абе, тук ако падна, натвърдо ще падна. Опа! Добре, скочих. Някой за хак говори. Аз не знам да има хакове за перото и какво да е то хакво. О! Чаборашка моя, защо си умряла? Недей, мале напълнила очите. Да и ги измия ли? Не гледайте. Мале, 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 мале. Ми с черна рокля, какво искаш? Тък му. Админ хир. Ми, нещо като... Make me camp... О, боже мой. О, боже мой, какви глупости говорят само. Безсрамници. Нямам дум. Къде си, педи? Мац, пис, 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 пис. Гледай тук как се наредили. Кво седите, бе? Айде, размърдайте се. О-о. 1000 пъти паднах. Хи! Съкровище! Защо си мъртво? Айде, съживявай се. Не ще. Не мърда. Няма трепкане. О, дъгичка. Таунтнах 5 точки. О, я. О, той се качи. Е, аз па ще обърна курса. Съжалявам. Ще карам наобратно. Така... О, Соникче! Шадълче! Срещнах, братци! I found you! Мой изгубен приятел, защо отдебнеш да я... Ай! Вай, вай, вай! Аз, ау, успях! Мале! Това беше на косъм на края. Ми пичове, понеже следващия рут не бях отново педото и не мисля, че има смисъл да продължавам. Та надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и боли, че гледахте. Бай-бай!